어치구나 어치구. 야, 그래, 나중에 가서 볼때 Delta Banks. Няма никой. То колко часа бе? 11. Бабачко, кошко. А?
11. Ти кокош, хайде. Ти що си пак навънка? А? Той ще е пак навънка, бе. Той е навънка жене. А, да го, ти... да го изиди някой, някой черпи филешко. Да. Баба ти е панах ми гола. Е, това е шпадото, че почина. Много бай. Мале, кочина. А тук, кой и ти така, кой там пак сега? Ти заяди не ли сега? Какво ще го правиш ти? Кой е това? Е, ти с петли за коса навънка. Ами, айде питай ги, Вани, а ти с коса навънка, тя кой да ги заходи? Татко ти бе? Какво правиш ти? Кой? Не, да. Как се бави, че ти са малки? Не, аз съм на детска. На училище. Е, папа ги кара. Е? Тото, виките, знай, деца набира децата. Тото е на майната. Да. Е, аз ги знам къде са на картата, ама другите не знам где са. Така. Бяла ма обикаля тук по пода. Викам, че бива и тук, а пък батко ще си на училище. А то оставай ти я да правиш някъде. Ай, къде да я слагам? Баба ти на село сега, не можеш да ходи никак. Баба ти на село. Баба там, да? Шита тук. Шита си тук ни. Обикаля си тук. Обикаля тук масата. А, тук е обикаля масата. Разшитва тук. Обикаля. И тази им кой? А, пускай ми той бялото писти. Бялото писти ми пускай. Има едно, има едно миниатюрно оранжево бяло. Но и не едно смачкано тако си. Вижте го настигнаха вече и са еднакви по племена. А ти е добре, какво можеш ви диди? Да бе, да бе. Ще ги засилили по скатима на... Ами ще видя днес какво ще става, че ми се оплакват, че Жужо не си казвал кога ще ходи до туалетната. Ами да, и аз викам, той викам и изобщо не говори още към хората, викам къде са разбързали, че гащ искали да му слагат. И аз викам, тъс пък простотия, оди измислиха. А, не, не простотия. Той отдавна трябваше да го казва и... Ами кай да го казва, той нищо не казва и какво беше. Викам ти с гащи, викам аз да ги произвеждам заедно с антидите.
Но ти с нормални ли са? Не може така, не може в на детска градина да ходи той с памфер за още. И той на 3 години кай да не е с памфер. Ама той не е момиченци, той не е момиченци, той е момче. О, абсурд. Вики, много закъсняхте, бабо, честно казвам. Ами няма как да сте закъснели, няма такъв работи на 3 години. Те момчета не се държат. Ти знаеш кои са пикливи, пикливчи. Момчо, знаеш ли от кога е без памперс? Да, много, да много време вече мина. Де да ги знам. Има интересува, аз моите ги знам кои са пикливчи. Моите не се държат. Ами... Кой ще го сменят? Сега са ами ще го сменят? Кой им работа? Аз са не зато им плащам. Няма. Ами като няма и го спира, ами толкова. Да се спасяват. Като няма да ги... Като няма да ги учат на нищо там и го спира, ами толкова. Аз има болюпара, айче. Викам да ми се разболяват и само да ми мрънкат и викам няма ги изтърпя и толкова са ги... Ама то няма значение, ти като ходят пиша с баща си наляво и надясно и тива коня объзват. А, дяло ти се прибра. Ами, че пускай и ти да се разхожда там. Ай, знаеш да се разхожда? Иху. А, на баба ти била акцията. Добре. Тя вратата с вътрешната нейната врата, дето да я беше подпряна, тя е откачи. Мале. Откачи я. Еми, станало изкучено. Тай бе дядо. Станало и скучно, искала да се гушка с кокошки. Какво? Викам, станало и скучно, иска да се гушка с кокошките. Да го смачка някой. Еди оти ги бива? А, тука е, разхождал са. А, Дислава, Дислава се кара, вика ни, не дей да едеш нищо пред майка. Що? Е, де да го знам, вика сладичко да я купувам или той не е. Нищо. Викам, що да не, да не купите нещо сладичко на жената? Нали имаше рожден ден? Еми да, е, тя имаше и сега ще... Шаверен. Дай да я видя баба Леса, ходи. А где она там? Какво да го правим? Аз нямам храна за кот. Това не го знаме какво е.
Тя бива, ще го изведи. Има да го скуби. Ще скуби котката. Дай да видим дяло ти къв ми пишам. Дай да видим дяло ти къв ми пишам. Дай да видим дяло ти къв ми пишам. Дай да видим дяло ти да се чъпим. Баба, ти виж правила рибена служба, ти не можеш. Да, рибена служба. Ти не можеш да я правиш, това я ям. Загубиш тази телевизора. За ядене ли по виетнамски да е изготвено? А, обикаляло, кой блок? Толко ли другия? Не да видам. Да едина бива манджис, нали? Добре. Айде.
ще спам, там да махне. Така, не знам колко време, само от тази епоха е пак ставърна.